Последната презентация преди лайкни токовете на Владо, аз въобще няма го преста. Владо. Добре, работил съм с него, знам как се казва, Вало. Грешка. И знам, че Сливен е Сливен. Свилен. Както и да. Вало. Здравейте. Днеска ще се опитам да ви говоря за обработване на големи масиви от данни. И първо да кажа една-две думи за мен. Значи аз съм Валю и работя по два проекта в момента, part-time и в двата. Единият е един стартъп, който се намира в Сиатъл, казва се Dreambox Learning и се занимава с онлайн education за дечица. Представлява нещо като recommendation engine, така най-общо казано. И си решава какви задачки трябва да даде на всяко едно детенце индивидуално, спрямо неговото представяне преди това. Започнах в компанията преди доста време и тогава си хостахме нещата в Data Center. Ние си имахме нашите неща. Наскоро мигрирахме изцяло към Amazon Web Services. Другото място, където работя е SSC Live, където е един проект, който bootstrapваме с някои приятели. И там става въпрос за процесване на огромни масиви от данни. Пак търкаляме изцяло в Amazon Web Services. И ще се опитам да ви разкажа защо всъщност го правим и защо това е мега яко. А иначе това, което ме вълнува, е перформанс, биг дейта обработки, оптимизации. От години се занимавам с всякакви алгоритми и това е нещо, което ме пали и което ме кефи. Първо, да дефинираме най-общо какъв е проблемът, който искаме да решим. Имаме страшно много документи, които трябва да пуснем някакви алгоритми върху тях, които правят някакъв information retrieval. Тези алгоритми в общи линии могат да отнемат доста време, тъй като и големината на документите варира, може са от някакви доста малки текстови документи до 60 мегабайтови текстови документи с таблици с хиляди редове. И общо тези алгоритми могат да отнемат доста време. Примерно за един 60 мегабайтов документ е възможно да го обработваме около 2 до 5 минути, докато успеем да разберем всичко, което искаме за него. И това, което искаме да направим, тъй като имаме страшно много документи, искаме да, ако ги пуснем да се обработва на една машина, колкото и мощна да е тя и колкото и бърз да се направим алгоритмите, това би отнело седмици. И не е особено практично. Докато ако имаме възможността да го пуснем на много машини, тогава можем примерно нещо, което ще отнеме една седмица, да го успеем да го обработим за един час, ако просто го пуснем върху стотици машини. Тоест искаме да имаме възможността да кажем върху този обем от данни, аз искам на хикс на брой машини, и това хикс да на практика да не ми е ограничено. Да мога да си кажа както 5, така и 100, така и 1000. За целта използваме технология, която се казва MapReduce, която е измислена най-общо от едни хора, които в Google работят в момента, ако не се лъжа. Има един пейпер, който обяснява какво всъщност представлява. Но най-общо казано, това представлява следното. Имаме едни данни, които се намират ето тук. И вие може да си ги представите, примерно това е едно парче данни, това е друго парче данни, тези линийки. И map фазата хваща всяко едно парче от данните и му асоциира някакъв ключ. Примерно синьо, зелено, жълто и на всяко едно от тях асоциира някакъв ключ. Следващата фаза на обработката е този шъфъл, който хваща данните, които са с един и същи ключ и ги групира в едно. И ги подава на нов алгоритъм, който обработва тези данни, които са примерно синичките, като едно общо нещо. И накрая се получава някакъв крайен резултат. Това е горе-долу парадигмата зад MapReduce. Начинът, по който съм структурирал презентацията, ще ви кажа 10 трика, които съм научил в процес на работа с тази технология. Реших да не обяснявам някакви основни бейслайн неща, някакви по-така неща, които съм научил от практиката. По принцип Amazon MapReduce това, което ни дава, е този Hadoop, който Стан обяснява за него. Вместо да си го пускаме на наши клъстери, да си наемаме сървъри и така нататък, можем в Amazon да си пуснем хикс на брой машини, които да върви тази обработка върху тях. Не се занимаваме с менеджмент, не ни интересува въобще къде се намират тези машини и как ще бъдат виртуализирани. Амазон ни предоставя цялото това нещо, което изключително много улеснява цялата работа.
И по принцип, нали, в момента е много модерно клауд да се използва. Значи аз това, което съм открил е, че клауда е готин, когато искаме, когато имаме някаква задача, която ни има вариации в това колко всъщност computing power имаме нужда. Примерно, ако правим хостинг и знаем, че нашия трафик е константен, винаги имаме примерно 100 потребителя, които се цъкат в даден момент на нашия сайт, тогава няма много голям смисъл да използваме клауд в интерес на истината. По-добре е да снемем машини и да си се тъпнем тези машини, те ще се работят, няма проблеми. Обаче, примерно, в Dreambox трафикът ни е много по-различен, тъй като това е продукт, който се използва в щатите. Обикновено през нощта в щатите почти никой не го използва. Тогава съвсем малко количество сървъри биват пускани. Докато в пик тайма, когато е сутринта, примерно на източния бряг, събуждат се хората, отиват дечицата на училище, почват да цъкат, изведнъж трафикът тръгва страшно нагоре. И тогава не трябва примерно 10 пъти по толкова с машини. И вместо да плащаме за постоянно примерно да имаме 100 машини, които да си работят, ние през нощта си плащаме за 5, а пък през деня си плащаме за 100, да кажем. По същия начин и в амазонския MapReduce, тъй като ние нямаме нужда да обработваме тези данни постоянно, имаме нужда, примерно, измислил съм с някакъв алгоритъм и искам да го пусна, да видя какъв ще е резултата върху примерно 50 000 документа. Знам, че примерно така, около 1000 документа на една машина за един час ще се обработят, ще пусна 50 машини, те ще се обработят, ще платят за 50 часа, т.е. колкото ми е времето за обработка, толкова си плаща. След това тези машини умират и аз повече не плащам нищо. Виждам, разглеждам се резултата от обработката и продължавам напред да си девелопвам каквото искам. Така, и сега какви трикове мога да използвам? По принцип, Hadoop, което всъщност е имплементация на MapReduce, той е имплементиран на Java. Сега, ако трябва да си пишем всички неща на Java, малко е тегаво. По принцип е готино да използвам някакъв по-динамичен език, за да мога да си пишем някакви прототипи по-бързо да ги правим нещата. И затова има едно нещо, което е наречено Streaming Jobs, което ще рече, че си правим една програма, която чете от стандартния вход някакви данни, обработва ги и изплюва на стандартния изход резултат. Тоест, може да използваме произволен език, за да напишеме нашите алгоритми и да ги пуснем на тези стотици машини в амазонския клауд. Нямаме ограничения от към това какъв рантайм искаме да използваме. Можем както на Bash, така и на Python, на Ruby. По принцип, думичката безкрайна, навсякъде съм е писал в кавичките, тъй като нали, в компютър сайенса няма такова нещо като безкрайност. Нали. Винаги ресурсите по някакъв начин са ограничени, но специално нали, в амазонския клауд, това да пуснеш 100 машини, които да обработват дадено нещо, не е абсолютно никакъв проблем. Това ти е просто параметър на REST кола, който правиш към амазонския клауд. Казваш, този source код искам да се пусне на 100 машини. И готиното е, че Amazon това, което прави е, той прави цялото менажиране по това да ви сортира данните, да ги разпредели по машини, да гледа дали случайно някоя машина не е умряла, да пусне нова машина, да се грижи за всичката тази бюрократична работа, докато ние се концентрираме върху това да си пишем алгоритмите. Другото готино нещо на това, че мога да използваме тези streaming jobs е, че те могат много лесно да се използват от command line интерфейс. Тоест, ако сега ще ви покажа как изглежда примерно един мапър. Значи един мапър, който примерно имаме проблема в това, имаме много документи, текстови, искаме да преборим всяка една дума колко пъти се среща в тях. Сега това е някакъв много нали, лесен проблем. По принцип, когато имаме един документ от 100 000 думи, примерно, ще ги обработим, няма проблем. Обаче, ако имаме един масив от 4 терабайта текст, искаме да видим всяка една думичка колко пъти се среща, това няма да работи. Или поне няма да работи в някакви нормални времеви граници. Затова искаме примерно да го пуснем на 100 машини. И затова ще направим, това е същия пример, който Стан беше показал, една проста програма на Python, това ни е мапъра, който чете линия по линия, сплитва линията на думички и това, което мапва към всяка думичка е думичката и числото 1, т.е. тази дума се среща един път. Това ни е изхода. И всъщност за всяка изхода, който получаваме, онези кутийки, които бяха, думичката е ключа, т.е. синьото, жълтото или зеленото, което после ще бъдат сортирани нещата по него. Т.е. това нещо, като го пратиме на Amazon, то ще го пусне върху големия масив, ще види какъв е резултата, цялото нещо върви на стотици машини, ще ни сортира резултата и след това ще го пусне през един редюсър, който представлява това нещо, малко по-сложно, но всъщност доста просто, чете една линия от входа, стандартния вход,
която е думичка и колко пъти се среща съответната думичка, в случая ще е единица. И това, което прави тук е да сумира единичките, които получаваме на входа, да видим колко думи. И тук аутпутва на текуща дума колко пъти се среща. Тоест, една и съща дума, като се среща много пъти, тя ще ни е последователно в входа и просто ще съберем единичките. И по този начин, накрая това, което ще изведем в изхода, на стандартния изход, е всяка дума по колко пъти се среща. И сега това нещо си го представете, ако имате тези програмки в една локална машина, един текстов файл. Това, което мога да направите, е да катнете файла, да го пайпнете през мапъра, той ще емитне, нали, думичките и единичките, после пускате един сорт, който ще ги сортира по думи, пускате го, пайпвате го през редюсера и получавате резултат. И вие тук що изпълнихте един map reduce на вашата локална машина, който обаче работи в процеси, не на отделни машини. Еми това също нещо се пуска на стотици машини и работи. Така, сега трика всъщност е, можем да скипнем редюсър фазата. Тоест да използваме единствено map фазата. Което какво ще се получи? На всеки един вход от стандартния, от всяка една линия от стандартния вход, ние можем да си пуснем нашия алгоритъм, който обработва този вход и да аутпутнем резултат или да го запазим някъде, на някакъв remote storage, примерно. И по този начин, всъщност, получаваме дистрибутиран processing по много лесен начин. Аплодваме този скрипт в S3, правим един REST call към MapReduce, казваме му Higgs машини, това ти е входа, и то хваща, сцепва входа на части, спонва 10 машини, примерно, и дава входа на всеки един от тези машини, като worker process или нещо е такова. Тоест, ние единственото, за което се грижим, е да създадем този супер прост source code, където са ни нашите алгоритми и нашите неща, и го пускаме в амазонския клауд. Амазон се грижи за абсолютно всичко останало. Това да ни е паралелно, да е менажирано, и плащаме единствено за времето, което сме използвали като computing power. Тоест, ако знаем, че един вход ще отнеме 50 часа на една машина, а го пуснем на 50 машини, ще платим същото, което да имаме една машина. Защото една машина, като я пуснем, ще платим за 50 часа, докато тя е работила. Ако пуснем 50 машини, те ще работят 1 час и пак ще платим общо 50 часа. Така. Третият трик, който открил, е това, че S3 е много готино нещо да си пазваме входните данни и изходните данни там. Значи, S3 по принцип представлява един много прост key value storage, така наречения NoSQL, само че си има своите характеристики. Както знаем, в computer science винаги има trade-offs, няма нещо, което да е ултимативното. Тъй като S3 е безкрайно скалируем, което ще рече, че ако пуснем 1000 машини и те използват S3, S3 още не му показва това нещо. Той може да съпортва така наречен безкрайен бендвид за четене и за писане. Тоест, това не е притеснение. Ако примерно имаме някаква база данни и засилим 1000 машини да цъкат към нея, най-вероятно ще почне да изпитва някакви проблеми, особено ако имаме писане в базата данни. Другото готино на S3 е, че ultra durable. Това ще рече, че за да загубим данни, вероятността е доста малка. Доста малка, тъй като нашите данни се репликират на много места. Общо взето е невъзможно. И другото е, че той е винаги up. Освен ако... Това, което съм виждал, е примерно целия availability зони да падат на Amazon. Не баш цели, но да имат известни проблеми. Но като цяло това се случва много рядко, така че можем да разчитаме на този storage много солидно. И то мога да разчитаме за много голямо concurrency, за много... да не се притесняваме за това да правим репликации, да търсим bottlenecks и такива неща. Въпросът е да се концентрирам върху нашите алгоритми. Сега, къде е трейд-офа в цялата работа? Трейд-офа е, че за да получим всичките тези много готини неща, имаме много висок latency към този сервис. Тоест, ако искаме да вземем едно парче данни, това ще ни отнеме някъде между 100 и 200 милисекунди, за да направим извикването, да получим обратно данните. Това е единствено за самия call, HTTP call, който ще направим, ще ни отнеме някъде толкова. Иначе, самото претакане на данните не го броим, но е доста бързо. И другото нещо е, че eventually consistent, което ще рече, че ако примерно имаме някакъв ключ A и на него запишем стойност 5, ако веднага след това друга машина, примерно половин секунда след това,
прочете ключа А, може да не види това 5, което сме записали. Тоест, това 5, което записваме на ключа А, ще се появи там, но след известно време, което обикновено е около максимум 2 секунди. Тоест, ако искаме да направим някаква синхронизация, там трябва да помислиме точно как искаме да направим нещата. Не е добре да имаме при тези големи процесвания на огромни данни, не е добре да имаме някакъв shared state, който примерно да се окаже, че няколко машини трябва да го използват. Не е готино. Така. Четвъртият трик е instant setup-а. Сега, тук пак имам един трейд-офф, за да може Amazon да прави всичките те магии за нас, да ни предоставят този менеджмент и единствено за което да се грижим е за нашия source код и да нямаме никакви ops guys и така нататък. Те се използват специфични имиджи, това са така наречените AMIs, Amazon Machine Image. Което ще рече, че ние не можем да фанеме, примерно, да си сетъпнем някакъв Linux, да изпечеме някакъв имидж и да му кажем нашите машини, които ще обработват данните, искам да ги правиш от този имидж. Това няма как да стане. Тъй като Amazon са направили техни си, за да мога на тях да е качен всичкия софтуер, който е нужен за това менажиране и обзето няма как да стане това. Освен това, времето за сетъп на една машина се плаща. Което ще рече, че примерно ние мога да си дефинираме някакъв скрипт, който прави 1000 апата гета, взема пакетите, от които има нужда, защото нали, нашите алгоритми депендват на някакви неща. Сваля 1 000 000 пакета, сетъпва ги, компилира някакви неща, цялото това нещо ние го плащаме. Което ще рече, че ако примерно за една машина отнеме 10 минути, за да бъде сетъпната, за да бъдат инсталирани всички пакети, примерно имаме нужда от Python, имаме нужда от еди коя си библиотека за Natural Language Processing, има едни машини за числа, където са компилирани фуртрани, нещо невероятно е. Значи ако 10 минути не сетъпват, 60 машини, това са 10 часа плащаме за сетъп, е така, за нищо. Те 10 часа мога ги използваме, за да обработваме някакви данни. Затова много готино се използват неща като Python, Brew и RVM, които може би някои от вас са запознати, но накратко сетъпваме си примерно питонска среда, заедно с пакетите в Home директорията. И после това, което мога да направим е да си компресираме тази директория, да я качиме на S3 и после, когато искаме да сетъпнеме машина, която ще обработва данни, даунлоадваме от S3, разкомпресираме там, всичките байнери пакети са там, тъй като машините са ни същи. Те не се различават особено. Най-много процесор, примерно, да е някакъв по-различен, но дистрибуцията е най-съща, лейаут, всичко е фиксирано. Разкомпресираме го и вече машината е сетъпната. Супер бърз начин за сетъп. Просто в началото трябва да го направим това нещо и да си сложим този пакет. Те 10 минути на колко стават? Тези 10 минути стават на една минута. Тоест, случая ще е 10 пъти повече, 1 час ще платим допълнително някакъв overhead за сетъп. Така, петият трик, който така е интересен е, че сега искаме да обработваме големи данни, но не е много яко данните да са не в този огромния input, който подаваме към мапъра. И освен това става въпрос за някакви големи документи. Ако хванем тези документи и ги разположим на една линия, защото то работи с линии, ги разположим на една линия в един файл и така много документи, ще стане някакъв файл терабайти. Не го правим така. Запазваме си като отделни документи в S3 и вътре в input имаме URL към S3, който мапър, като види URL-а, сваля си документа, обработва го, качва резултата, където си трябва. И така, пак използвайки S3, знаем, че при тази highly concurrent среда няма да имаме проблеми с bottlenecks за I/O и такива неща. Всичко е изолирано. Така. Шестият трик е, че специално при текстови документи много важно е да използваме компресия. Тъй като при S3 това, което плащаме за сториджа, който имаме. Примерно, ако имаме 4 терабайта с данни и сме ги качили в S3, всеки месец ще плащаме за тези 4 терабайта да се хостват там. Колкото и да е ефтин сториджа, за 4 терабайта не са малък обем от данни. Но пък ако използваме компресия, обикновено при текстовите данни се виждат, че така 10 пъти се намаляват размера на тези данни. Тоест от 4 гигабайта става на 400 гигабайта, което така ще намали разхода 10 пъти. Тоест колкото ни е компресията на всеки един файл, толкова по-малко ще плащаме за хостинга. И другото, което е, тъй като I/O-то обикновено е това, което ни ограничава обработката, ако сваляме данните от S3, което си е
over network. Ако те са компресирани, става много по-бързо. Самия CPU time, той е доста ефтин. Това да разкомпресираме тези данни не е проблем. И в общи линии компресията обикновено взема и много повече време от декомпресията. Примерно на GZIP компресията. Компресия, декомпресия, едното е много пъти по-бързо от другото. И последното готино нещо, което ни идва от S3, което също е фичър на S3, е, че мога да сложим много лесно пред него един Content Delivery Network. И примерно, ако нашите данни искаме да ги сърваме на някакъв външен сервис, това става през CDN. Готиното на CDN е, че ако някой от Токио иска нашите данни, те ще минат през най-близкия път към Токио и ще бъдат кеширани там. Тоест, ако много хора в Токио изведнъж се логнат и започнат да цъкат, нашите данни ще почнат да отиват към кешовете, които са към Токио, към Азия. Докато ако има хора в Европа, пък примерно ще имаме кеш, който е към Европа. И цяло това нещо пак, нали, то се заплаща. Заплаща се единствено на това, което използваш и ти не се грижиш въобще за него. Няма нужда да се тъпваш някакви системи, да ги мониторваш и ако нещо се опожари, пейджера почва да свири, трябва да видиш какво става. Въобще няма такова нещо. Седмият трик е как да правим синхронизация. Което ще рече, споменах за S3, че той е eventually consistent, в крайна сметка. Тоест, ако нашите алгоритми, примерно, варят някакви статистики, които са across all documents, това е малко сложно. Тъй като, ако искаме да пазим тези данни на S3, това eventual consistency може да ни щупи, тъй като ако една машина обработва някакви данни, записва ги и в това време друга машина се опитва да вземе тези данни, да ги апдейтне и да ги запише обратно, трябва по някакъв начин те да се синхронизират. Синхронизацията автоматично значи, че и нашия processing ще има bottlenecks, тъй като ако един ресурс много машини състезават за него, ще стане бавно. Затова е добре, когато си правим алгоритмите, винаги да имаме това в предвид, което е eventual consistency и синхронизацията, и обработката да е възможно най-разпръсната, т.е. една машина да е абсолютно self-contained, да няма никакъв state, който трябва да се шерне. Ако имаме нужда от подобно нещо, примерно знаеме, че определени документи, които искаме да обработим, те шерват някакъв общ стейт. По-добре е да ги пуснем да се обработват на една машина в един процес и по този начин няма да имаме проблем, защото те там ще се обработят последователно една след друга. И начинът, по който мога да го контролираме това нещо, с стриминг джобовете, просто слагаме импута, няколко импута, няколко URL-а на една линия. По този начин знаеме, че точно един определен процес ще прочете тази линия, ще сплитне входовете и ще ги обработи един след друг. И по този начин нямаме проблем с синхронизация. И алгоритмите продължават да са ни, нали, highly concurrent паралел. Сега, ако на една линия се окажат, примерно, имаме 100 документа и на една линия трябва да сложим 50 от тях, еми очевидно няма да е много оптимално и са губи смисъл на цялото упражнение. Но затова, нали, трябва да се мисли и да се направят нещата както трябва. Така. Следващия тип е това, че в документацията не винаги пише всичко. И това е вярно и за Amazon MapReduce документацията. И една от нещата, примерно, които там не ги пише, е, че можем да контролираме неща, като примерно, ако имаме някакъв много крехък алгоритъм, който, примерно, задарен за някои документи се чупи. Ама се чупи брутално. Което ще рече, направо segfault, процеса заминава, нито мога да try catch this exception, няма такива неща. Направо процесът заминава и кърнала го убива. В такъв случай има параметри, които ни дават възможността да ретрайваме документи. Тоест, това са параметри на самия Hadoop и можем да му кажем, ако даден документ, примерно, крашне, пробвай да го процеснеш още два пъти. И ако не стане, откажи се. Тези параметри не са описани в документацията на MapReduce и на този линк може да прочетете. Това беше единственото място в интернет, където успях да намеря, където тези параметри бяха описани. Предполагам, че в документацията на Hadoop ги има, но са малко по-заровени. И там има много интересни неща, които могат да се сетват, също както и тайм-аут. Тоест, един документ, имаме тайм-аут, който трябва да се обработи до 10 минути. Ако вземе повече, се отказваме.
Това може да бъде променено. Примерно да не е 10, ако имаме някакъв такъв проблем, имаме нужда от 60 минути, примерно, да го направим 60. Но имайте предвид, че този тайм-аут, ако имаме прекалено много такива документи, може много да ни оскъпи цялата задача. Защото ако се окажат много документи, че се чакат по един час, това е време, което се заплаща в крайна сметка. Така че могат да се напасват тези параметри и е добре да знае човек за тях. И има и още един много интересен параметър, който вече е описан в документацията, който ни дава възможност да контролираме върху една машина колко мапъра и колко редюсъра да пуснем. Тъй като, когато си пускаме такива джобове, може да си изберем колко дебела машина искаме да използваме. Примерно, искаме да използваме, знаем, че нашата обработка е много CPU интенсив, затова си избираме инстанс, който е с много процесори. И можем да си твикваме, примерно, като знаем, че имаме 5 процесора, искам 5 мапъра да бъдат пуснати, за да могат процесорите да бъдат използвани максимално. Ако, примерно, знаем, че има много I/O, мога да пуснем вместо 5-10. Така че има възможност да се контролират тези неща и е добре човек да се запознае с тези параметри. Малко са заровени в документацията. Предпоследният трик е, това е всъщност не точно трик, а урок, който съм научил, е много важно да имаме мониторинг за това какво се случва. Значи, когато обработваме милиони документи върху много машини, много бързо се губи контрол от това какво се случва. От гледна точка на това, кой документ е обработен, кой, примерно, е крашнал, какво се, примерно, някъде някакъв процес е хвърлил някакъв ексепшън. Добре е тези неща да имаме някакъв механизъм за монитърване. Тук трябва да се внимава, тъй като ако пуснем някаква обработка на много машини, много лесно можем даден сервис да го убием тотално. Защото когато почнат 1000 машини изведнъж, имаме бъг в кода си, представете, и всички мапъри почнат да гърмят, почнат да се пращат от 1000 машини меседжи към някакъв сервис, и този сервис няма да оцелее много дълго, ако не е направен добре. Тоест, примерно там това, което каза за, това, за тази опашка, която може да понесе много голям стрес, ако ви пратят много съобщения, това, примерно, е готино нещо, което мога да се използва. Ако използваме някаква външна база, много бързо тази база може да умре. Тъй като няма се усетиме как сме пуснали някакъв джоб на 1000 машини, базата си е заминала и оттам вече заминава целият бетч джоб, тъй като не мога да си прати статуса, почва да умират мапарите и край. Всичко заминава. Пак трябва да се внимава. Пак трябва да се внимава. Моя лаптоп прави 10 000, не 100 000 реактора. За колко? По принцип това, което също е готино, ние когато девелопваме, гледаме да си ограничиме operational costs. Тоест, ако трябва да имаме сервис, който трябва да го поддържаме дадена машина, това е доста голям drawback, тъй като не трябва някой, който да обгрижва този сервер и да си го следи, да си внимава. Той ще вземе се рестартира, ама има битрот, така наречения, почват байтовите да загниват там. Трябва да се почиства от време на време. Да, има такива неща. И сега това изглежда яко. Така, последният трик е как може да правим индексиране чрез S3, което е така много интересна идея. Значи казахме, че S3 е eventually consistent, което ще рече, че ако запишем някакви данни, те не веднага се появяват там. Появяват се след няколко секунди. Индексите са перфектен пример за ресурс, който ще ни бъде шернат. Примерно, обработваме някакви данни, искаме да ги индексираме по някакъв начин. Примерно, обработваме лог съобщения от Rails. Там имаме, примерно, за дарена заявка може да извлечем User ID, Session ID. За да знаем, че в даден ден, даден юзър е имал дарена сесия. Нали така? Ако имаме гигабайти с логове всеки ден, искаме да ги обработваме в MapReduce, да стават по-бързо нещата. И сега искаме да имаме индекс, който, примерно, да можем да видим по лесен начин в дарен ден, дарен потребител, какви сесии е имал. Или пък дарен потребител... Чакай да видим сега. Значи, даден потребител... Значи, единият вид заявка ще ни е в дарен ден, какви потребители и какви заявки са имали. А другия може да ни е в даден потребител за даден ден, какви сесии е имал. Това са различни видове индекси, които се използват. Може да използваме едно нещо наречено Read After Write Consistency в S3, което ще рече, че S3 ни гарантира, че ако създадем
key value pair, който е нов и не съществува преди това, той ще бъде видим за всички веднага. И по този начин можем да си правим индекс, като създаваме празни обекти, които са в някакъв формат. Примерно, в случая е date, user ID, session ID, или пък user ID, date, session ID, и после да листваме тези key-ове по някакъв префикс. Примерно, префикса ни може да бъде за 2012, март месец, 15, за 15 март, звездичка, искам да листна всичките key-ове, които са с такъв префикс. И като го листна, ще получа списък от двойки, user ID-та и ID-та на сесии. Сега тук проблемът, трейд-офа, е, че списъците могат да са до 1000, с един API call можем до 1000 кия да вземем. Тоест, ако, примерно, знаем, че заявките ни ще връщат 100 000 резултата, 100 заявки към S3 не е много готино. Тъй като latency-то, както казахме, е 100-200 милисекунди. 100 по 100-200 милисекунди е бая. Но това е така интересен начин, по който можем да си, да си правим индексиране. Освен това, начинът, по който се заплаща S3 е на storage, т.е. тези кюбове ще вземат страшно малко място и няма да плащаме много за тях. И като за край искам да кажа някаква алтернатива на цялата тази парадигма с MapReduce и като начин за процесване на големи данни. Това е така наречения Amazon SQS Service, който представлява една опашка в общи линии. Една опашка, която ние се работим с нея с някакви REST call-ове. Казваме, дай ми елемент, служи елемент и така нататък. Опашката се грижи за това да не могат, примерно, два workera да вземат един елемент, цялата синхронизация и тези неща. Тя се грижи за нея. Сега, какво е готино също цялата работа? Този сервис ни позволява да дефинираме правила от сорта на, ако в опашката се появят повече от хикс на брой елемента, пусни една нова машина, която да обработва неща от опашката. И по този начин, ако примерно искаме да направим някакъв процесинг на много документи, можем да почнем да пълним опашката. Тук, примерно, ще имаме нито една машина в момента. Няма да има в този край. Почваме да пълним опашката. Пълним. И правилата се тригърват и виждат, че опа, тук почнахме да имаме елементи в опашката и чакаше пусна машина. После продължава менеджмент на Amazon да се работи, вижда, абе, тук нещо много се увеличиха тези месеци, ще пусна още. И така пуска. И те в това време се обработват. В смисъл, опашката се пълни, празни. И в даден момент, примерно, се оказваме с 100 машини, които обработват елементи от тази опашка. В един момент тя почва да намалява. Намалява. Amazon вижда, че опашката вече намалява и почва да убива инстанси. Един след друг. И по този начин автоматично се появяват нови машини и намаляват спрямо това колко работа имаме всъщност. Това изцяло се менажира от Amazon. Единственото, което ние правим е да дефинираме правилата, да дефинираме как да са конфигурани инстансите и да си направим съответните API колове, да си слагаме неща в опашката. Кофтото на този подход, спрямо това с MapReduce, е вършенинга. Тоест, ако искаме да работим едновременно с няколко версии на нашия код, това много по-трудно мога да го направим тук. Трябва да имам няколко опашки, няколко сетъпа за инстанси и на практика всяка една версия на кода да върви върху различна опашка. Докато при MapReduce фиксираме си входа, фиксираме си версията и казваме, пусни сега този код върху тези данни и то ще ни даде резултата. Ценово как е с SQS, прямо като? Ами не, значи аз това за SQS на практика не съм го използвал. Единствено знам, че съществува и знам, че е алтернативен начин, по който мога да се правят неща. Той е сравнително ново нещо, което се появи, мисля, че е по-малко от година. Но е много интересна парадигма, която така ми направи впечатление, тъй като си е друг начин за скалиране. Ценово не мога да се сети как се. Мисля, че тук се чарджваше на меседжи. Аз имам предвид общата цена. Примерно, обработка на 1 милион документа с Hadoop. Mm-hmm. Колко часа ще отнема това, защото часове равно на пари в Amazon. И колко часа би отнема с EC инстанси.
Да. Значи на практика... Голяма разликата може би заслужава този по-труден вершин? Не, значи няма да има никаква разлика, защото при нас това, което се случва, когато правим такъв процесинг, на нас основното време не минава тук в обработката. И в случая използваме едни и същи машини, просто начинът за подаване на съобщенията е различен. На практика ще платиме за компютинг, ще платиме една и съща цена. Тъй като върху 1 милион документа ние знаем, че се обработват за хикс часа, така че ще платим за хикс часа и овърхеда за сетъп. Ами това е. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да уча. Включен? Да. Това с лист заявките звучи интересно. Струва ми се малко като използване на текстови файлове вместо база данни. Смисъл Poor Man's Database, стил нещо. Тия лист заявки не струват ли пари? Струват. Тоест за всяка заявка да чаржат някакви части от центъра? Да. Значи не мога да кажа конкретните цифри какви са, но струват. Значи по принцип към S3 се плаща на трафик, т.е. трафика, който излиза извън клауда. Ако вътрешно си обработваш нещата, няма проблеми. Плаща се на storage, терабайт per month. И освен това, имаше плащане и за броят заявки, които правиш. Не съм сигурен дали имаше значение дали отвънка или отвътре ги правиш заявките. Но това трябва да го проверя. Но се плаща, да. Мисля, че ги броят. Загледал съм цената или с хори. Да, мисля, че ги броят. Имам 3 класа заявки и съответно съм нещо. Други въпроси? Правил ли си MapReduce в Heroku? Не. Не. Heroku търкалят върху AWS. Да. Извиняйте. Ако не Amazon, умират всички. Еми то това е доказано. В смисъл това се е случвало вече. Мариан, няма си време от форкване на кърнел да проучиш това така. Сега ще разбереш за какво още не се е много. Аз искам да ти благодаря за хубавата лекция и въпрос. Струва ли се да се използват бавни езици като Ruby и Python вместо Java, да речем. Не искам да троля. Да, значи разбирам. Въпросът ми е следен, защото когато можеш да направиш някаква така микрооптимизация на 1 милион документа, времето за изпълнение на map job-а, да, ако искаш да го намалиш, ако можеш да го намалиш по някакъв начин, си струва да се мигрира на по-бърз език. Така, значи в реалността какво се получава? Значи, когато фанахме да правим специално това, което за обработване на Big Data, направихме research. Това какъв език искаме да използваме. В случая перформанса ни не е бил, в смисъл, имали сме го в предвид, но е много по-важно общо взето фундейшна, който получаваш от заре. Примерно, за Java се оказа, че има доста машин лърнинг библиотеки, които могат да бъдат използвани. Но примерно се оказа също, че за да се направи един най-прост алгоритъм и да се пусне върху някакъв документ, това отнема страшно много код и нерви да бъде направено. Докато примерно на Python, който се оказа, че language of choice за университети, които за machine learning класовете в университетите, оказа, че страшно много хора в science community използват Python за machine learning. Там също имаш много библиотеки, които можеш да използваш. И освен това, самата скорост, с която девелопваш алгоритмите, е много по-голяма. Тоест, в случая ние имаме такъв проблем, който ние трябва да измислим алгоритмите. Първо. За нас перформанса е важен, защото нали, в крайна сметка ще определи колко ще плащаме. Но на практика, като го сравниш, ноу-хауто ти на тези алгоритми. И това, което итерираш най-много, е information retrieval. Намираш някакви проблеми, искаш да ги оправиш бързо, да правиш корекции. И това ти е всъщност много по-важно, отколкото този перформанс. И когато правихме нашия ресърч, на практика най-добрият трейд-офф, който можехме да получим между перформанс
библиотеки, които използваме и скорост, с която девелопваме, това беше Python. Като разгледахме Python, Ruby, Java и това е. И мисля, че гледахме някакви библиотеки, имаше за C++. Но, да. Обзето това беше резултатът от ресърча. И мисля, че постъпихме правилно. Защото просто на Python, като гледам кода, колко ни е станал в момента, и тук става просто за алгоритмичен код, не код, нали, формички, нали, такива неща, които са горе-долу стандартни. Става просто за парчета, които са уникални, които са измислени на момента, не са срещани с никъде другаде. И това да можеш да си парсиш един XML бързо е доста важно. Вместо, нали, в Java, където като са пробвали да парс на XML, просто mind-blowing. Не успях, накрая мисля, че не успях да го докарам. Може. Става въпрос за XML, обаче, не. Тук става въпрос обаче за недобре форматиран HTML. Не за XML. И това тук ударих на много голям камък и в момента използваме едно EOXML библиотека на Python, която се използва доста лесно и се справя така задоволително добре. Още един въпрос. Добре, да благодарим на Валю. Правим малка почивка и продължаваме с Lightning Talk-овете. Момент, само искам да кажа нещо. Значи, използвайте почивката, за да минете през рецепцията и да ги помолите да ви удължат картите, понеже картите ни приключват 12 часа на обяд и в момента, без да минем през рецепцията, не можем да си влезем в стаите. А, така.